В името на Исус разчупвам проклятието на дявола. В името на Исус разчупвам силата на всяка болест. В името на Исус няма разводи. В името на Исус. Благодаря ти, че ще благословиш всички хора тук и нека се изправят от смъртният си удар, от болничните легла. Всяка една молба ще бъде отговорена в мощното име на Исус. И ако вярвате това, извикайте Алилуя! В името Исус Христос всяко коляно ще се преклони и всеки език ще изповяда от небесните, земните и подземните същества, че Исус Христос е Господ. За слава на Бог Отец! Кажете амин! Чух, че е имала сърповидно-клетъчна. Да, сърповидно-клетъчна анемия. Значи не е могла да прави това преди. Няма повече болка, няма повече намалена чувствителност. Имам само едно желание. Искам ада да е празен и небето да е пълно. Говоря на всеки съкат крак. Заповядвам на всеки увреден крак да получи сила точно сега в името на Исус. Той превръща тъмнината в светлина. Той превръща греха в спасение. Той превръща робството в свобода. Той отнема пристрастявания и ни променя отвътре навън.